Жълт код за силен вятър и отрицателни дневни температури прогнозират синоптиците през следващите дни. Още тази нощ ще завали сняг и утре през целия ден градусите ще останат под нулата. Ще имаме слабо изразен денонощен ход от минус 2 до минус 1 градуса. Ще останат отрицателни дори през деня. Но в следващите дни постепенно температурите ще се понижават още повече и от ден в ден ще бъдат все по-ниски минималните температури. И в четвъртък очакваме температури до минус 10 градуса. Въпреки студа обаче на много хора се налага да работят на открито. Работата на Илиян често му налага да е навън, независимо от времето. Казва, че с годините се свиква да си на открито във всякакви условия. Подсигуряват ни работни дрехи, подсигуряват ни ръкавици, подсигуряват ни обувки, подсигуряват ни и гащеризони, и очила, и чай ни дават. При работа в студа е препоръчителна реорганизация на работния процес. Задължителни са и по-честите почивки. Да осигури работни помещения в температурен диапазон от 18 до 22 градуса, като в съответните графици, които трябва да промени, както казахме, трябва да сгъсти почивките, които хората трябва да имат, когато работят на открито в студени условия. Работниците работят на смени, ако се наложи. Сутринта се отсеща се на работа. Така че този процес не е познат. Ако работниците са на закрито, температурата в помещението през зимата не трябва да е под 16 градуса, а за тежката физическа работа минималните градуси са 13.